Това ми е новата сгъваема масичка, която си направих сам. Много е лека за велотуризъм. Събира се в малка рамичка. Ето го и самия примус Fire Dragon Valente, който работи на Sea Spirit. Много успешно, страшно мощен, невероятен. А това са сгъваеми величка и лъжица, които си направих също сам. От хромникова ламарина плюс хора ми кел лател 2 мм и половина. Това е ветроупорния щит. А ето канчето с сгъваема дъжка, която също сам се изработих, с манджичката вътре. По-точно китайски спагети. След малко ще се ги хапна вкусно. Чао от мен, приятели!